родители, добрата стара зала Универсиада приема днес мача за Суперкупата на България при мъжете, който се очертава да бъде венеца на днешния баскетболен ден. На началото, надяваме се, на една традиция, която поне от Федерацията по баскетбол ни обещават, че ще продължат в следващите години. Всичко се почва сутринта с мачовете на децата. Имаше много мачове през целия ден, в които журналисти паднаха от легенди, треньори победиха съдии, аматьори и професионалисти играха. Тук бяха и нашите приятели с инвалиди и колички. Имахме страхотно награждаване на хора с огромен принос за българския баскетбол в изминалите години, които навършиха кръгли годишни през тази 2017-та. А сега ни очаква черешката на тортата, матча за Суперкупата на България, в която ще видим два категорично напълно променени отбора. Отборите на шампиона Лукойл Академик и на носителя на купата на страната Берое. Абсолютно ми е невъзможно да правя каквито и да било прогнози за този матч. След селекцията, която направиха двата отбора, знаете, че Лукойл Академик също така смениха и треньора си тази година, след като Тони Дечев спечели три поредни титли с отбора от Правец. Сега израелският специалист Шарон Друкер застава на кормилото заедно с Йордан Янков и остава в щаба Георги Давидов, единствено от миналата година, както и вездесъщия доктор лекар на тима Юли Белев. Съдиите на матча са Владимир Цейков, Мирослав Томов и Венцеслав Великов, който пък свири на Европейското първенство по баскетбол, чийто финал ще видим до вечер в 21:30 отново по БНТ HD. При мен е Симеон Найденов, който днес не можа да определи дали е коментатор, гост в студиото или баскетболист, защото изигра няколко мача и сега идва директно от игрището с баскетбол 3-3, но трябва да си върши и работата. Добър вечер от мен, нашите уважаеми зрители на БНТ HD, канала на българския спорт и в частност баскетбола. Днес е един прекрасен ден, не само празника на нашия прекрасен ден, град София, също така и ден на баскетбол. Предполагам, че ти си обяснил с някакво изречение на зрителите какво се случваше днес тук през деня. Аз наистина буквално идвам от игрището, нямах никаква възможност да ви взема дужа, се преоблеча, но няма никакво значение, защото ни очаква един изключително интересен израелищен двубой. Миналата година, се спомняш, Лукойл успяха да спечелят, така и много трудно, че е историлски спортист. Тодор Стойков днес по-рано си припомнихме неговите качества в двубоя между журналисти и ветерани. А пък малко по-рано в кадъра видяхме помощник треньора на Бароя Явор Спаруков, който дойде от състава на Лукойл Академик. Така че ще бъде интересно да наблюдаваме дали е успял да разгадае новите попълнения на Лукойл Академик. Аз мисля, че двата отбора абсолютно не се познават, не са имали възможността да направят скаутинг, да видят новите си попълнения. Бероя имат един чужденец повече от разрешеното и затова той днес ще бъде на пейката. Знаете, че в Националната баскетболна лига може да има петима чужденци, като три от тях едновременно на терена, но така е вече, даже четирима остана това правило, за съжаление. Така че днес ни очаква и матч пълен с изненади. Като изненадата да ми падне телефона по дисплея си и да се счупи преди броени минути, но така или иначе това не е болка за умиране. Ще видим какви ще бъдат аргументите на тези два отбора за новия сезон. Знаете, в Берое се появи Тери Уизнант, Александър Дейвис, Майкъл Ди Нуно, Микеле Ди Нуно, който е познат на хората в Стара Загора и на Симо. Също един много интересен баскетболист, за когото сме се говорили много пъти и с Васко Кифов и с Любо Минчев в изминалия дълъг сезон. Естествено, Александър Янев, Адам Кемп, един изключително здрав, висок американски център, Донти Паркър и Милен Дудев. Наистина 8 души има нови в отбора на Берое. Ще видим как те ще паснат към системата на Любо Минчев. Новото попълнение Явор Аспарухов и, разбира се, Бойко Миленков. В Лукойл Академик също така се появиха Ентони Рафа, Николай Стоянов дойде от Рилски спортист. Също така нов в състава е Марио Мирчев. Христо Николов Гларус е изключително опитен боец, който се връща в България след дълго отсъствие и игра в европейските страни. Толтън Пепър, Джъстин Нокс, Джейър Уесли или Байерн Уесли, Кит Клентън. Всички са нови играчи в отбора на
Шарон Друкер, който ще опита да атакува групите в Шампионската лига на ФИБА за новия сезон. Комисар на матча е Любомир Амьорков, който също не е много доволен от високите температури днес, защото днес навън в София беше 34 градуса на сянка. Днес на вяра, надежда и любов. Майки ми София, честит имам ден на всички, които празнуват, и разбира се, честит празник на всички столичани, защото това е празника на София. За съжаление, всеки един следващ сезон трябва да познаваме наново чуждестранните попълнения на топ отборите. Имаше други индикации от щаба на Бероя, че иска да запазят основните си чужденци, но за съжаление не успяха. Миналата година успяха да изградят много така хубава химия и синхрон помежду си от самото начало на сезона и затова бяха толкова успешни. Успяха да спечелят в исторически плани Балканската лига и Купата на България. Играха и финал на първенството. А сега се включваме пряко и по БНТ свят, така че и на нашите добър вечер, по-скоро на нашите сънародници, които ни гледат в чужбина, и на зрителите на БНТ свят, на които им предстои заедно с нашите приятели, които ни гледат по БНТ HD, да проследят матча за Суперкупата на България в следващите около 2 часа в пряко предаване от зала Универсиада. Пак успяхте ли да направите включването за първонатреска, защото аз тръгнах веднага? Успяхме да го направим. Микрофона спря да работи изведнъж, но такива с рисковете на живото предаване, както се казва. Обяснихме на нашите зрители какви са решенията на националната баскетболна лига, която се опитва да прави някакви странни движения, но това, както се казва, е проблем на всички тези ръководители на лигата, които са се събрали горе в ложата. Ние, обикновените работници, си коментираме тук и не можем да решим проблемите на българския баскетбол, колкото и да ни се иска. Въпреки цялата позитивна енергия, която даваме на нашите зрители година след година. Остава сега да видим стартовите петиции на двата отбора. Румен Гунински младши също част от щаба на Лукал Академик в момента на вашите екрани. Ето го отзад с очилата Шарон Друкер, за тези от вас, които не са го виждали до сега, макар че е трудно да не се вижда Шарон Друкер, който има изключителен опит в европейския баскетбол, работи в няколко страни, също така и в Израел. Знаете, че той беше кандидат за старши тренер на българския национален отбор, след това отказа тази покана, който всъщност в този момент се оказва много добро решение, защото Любомир Минчев си върши изключително добре работата на кормилото на държавния ни тим. Испания, Русия, 93-85, за тези от вас, които не са проследили матча за третото място. Така все пак златното поколение на Испания. Пал Гасол, Флан Карло се тръгва с медал от последното голямо първенство, на което участва. Най-изпроводняк. Радостно е, въпреки всичко, макар и не златен медал, някакво отличие за Флан Карло Наваро и Пал Гасол. Предполагам, че ако се чувства добре след 2 години за световното в Китай, може и да се включи Пал Гасол покрай брат си, тази линия, по-малкият брат Гасол, Марк. Еми, не знам, аз не съм убеден, защото той даде максимум от себе си. Физиономията му по време на полуфинала с Словения говореше повече за така и разочарование от това, че не успяха да стигнат отново на финал до сегашните европейски шампиони. И те бяха детронирани от Словения, единственият отбор, който продължава без загуба на първенството на стария континент. Сега да се концентрираме тук, което се случва на паркета в зала Универсиада. Ще имаме достатъчно време, малко започва за Лукол Академик, както и Павлин Иванов. С номер 2 е Ентони Рафа, който ще бъде пойнт гарда на тима. А на терена са още с номер 20 Долтън Пепър, с 33 доста гъщо изглеждащия център Кит Клентън.
Заберовен, Никола Николов, Дин Нуно, Александър Янев, който продължава да има на фланелката си надписа Георгиев. За спорната топка ще скача Адам Кемп. А другия гард, който започва за Бероне с 23-я Донти Паркър. Лице Ранчо Йовчев ще хвърли първата спорна топка. Въпреки, че е около половин метър по-нисък от двамата централни нападатели на двата отбора. И около метър и половина по-висок от всички останали, благодарение на своите феноменални спортни постижения. Нашия приятел и член на нашия олимпийски екип Йордан Йовчев, който е лице на кампанията Жилти и Стотинки на генералния спонсор на Националната баскетболна лига. Лукол Академик печелят борбата и започват първото си нападение. Христо Николов срещу стана смяна там срещу високия център. Кемп има предимство. Христо успява пробиване, обележи първите две точки. Много майсторски се усети с рутината и опита, който натрупа толкова години извън България след 8 годишно прекъсване, ако не се лъжа, скитане, не скитане из терените на Европа. Франция, Румъния, Унгария, Полша последния сезон. Успя да се усети, че може да преодолее с дрибъл центъра на Лукойл Академика. Не на Лукойл, на Беро Адам Кемп, разбира се, и да обележи. На позиция тежко крило започва Христо Николов. Също така може да се подвизава и на лекото крило на позиция 3. Много добре от крадната топка. И 5-0 за Христо Николов. Страхотно начало на Гларуса, както е известен в баскетболните среди. Ники Николов. Много хубав пробив и за него. Успя да завърши с лявата ръка и беше фаулиран същевременно. Пусна Ники Николов. И пак страхотен дълъг пас. О, какъв финт. Ужасно начало за Верой. Страхотно за Лукол Академик след този кош на Долтън Пепър. Очевидно желанието за игра агресивно в защита на шампионите от Лукол Академик. Както добре се вижда и колкото разбрах и от Георги Давидов, техния кондиционен тренер, са подготвени много добре физически. Христо Николов от тройката. О, да! О, да! Христо Николов е в изключителна форма. 10 на 2 за Лукойл Академик. 8 от точките за български чемпиони са Демо Иванов, но играч номерът с 18. Христо Николов. Отдръпна се сега от Сашо Янев. 5 секунди до края на това нападение за зелените. Ники Николов принуден да стреля от тройката и бележи. 15 точки за минута и 40. Не е никак лошо. Две, обаче, все пак няма ли да има и малко защита в този матч. Борба в нападение за Лукол Академик. Отлично Ентони Рафа взима тази борба. Играе срещу Лайк Ди Нуно. Добре, раздадоха там Нокс към лек крило Пепър. Долтън Пепър се стора тупла в рамките на една атака. Какъла добра идея на Динуно. Рафа обаче пресича този пас. И оу! Мал шанс за Павлин Иванов. Много красиво изпълнение. А сега Христо Николов прави фаул, за да спре бързата атака на Берое. И тук има един казус интересен. По старите правила това може да бъдат крачки. По новите сигурност няма да бъдат, но все още не се влезе в употреба. Има време до първи Окаури. Много интересно как част от отборите ще започнат сезона сега през септември при старите правила. И от 1 октомври ще трябва да сменят в движение. Майк Динуно към Адам Кемп. Той тук игра хендов с Паркър. И тук нарушение на Павлин Иванов. Прекали малко с агресията. При опита се да излезе от заслона Сашо Янев. Беше ударен и така наречения бъмп на баскетболен език. Се приложи като бодичек в защита. Не му позволи да мине по пътя, който беше избрал.
Това беше на Чимиро. Майк Динуно, както ти каза, на лично ми е много добре познат, защото последния ми сезон, който играх като професионалист преди 2 години в Англия, в British Basketball League, за състава на Чешир Феникс, бяхме съотборници. Живяхме в една къща дори, така че много добре го познавам. Поздравихме се в бързината, когато пристигнахме на път за спортна треска. Глинифанов. Динуно хубаво му открадва топката. Хубаво се подложи там. Не успя да вкара. Пас към Кемпи. След това Рафа пресича този пас. Нова шанс за бърза атака на Лука Академик. И 2 наказателни удара за шампионите. Само след 3 минути играе изключително динамично начало на мача. Да, много впечатлено от темпо. Разбира се, че първи двубой за двата става като официален матч. Играли са предсезонни такива, но нетърпеливи са да покажат какво са, как са подготвили за новия сезон. Доста впечатляващи от двата състава. Джар Уесли влиза на място на Павлин Иванов в игра. Ентони Рафа изпълнява наказателните удари. Христо Николов е с 8 точки, Долтън Пепър с 2, Ентони Рафа вече с 1. Карва и втория наказателен удар и 7 точки пред мина за Берое. Опит на Лукао Кърник. Веднага след изнасянето на топката да пресират. Пас на Ники Николов към Динуно. Динуно опита този флотър. Или както ние сме свикнали. Мукаме стрелба от Кърчено. Виждате светкавична! Контраакция на Лукао Кърник. Какво прекрасно движение. Става на топката. Няма как да не вие зрителите по телевизията, обаче просто феноменално изпълнение и завършика на Христо Николов. Трябва да видим повторението. 10 точки за Христо Николов. Гуаро, съветва ситуацията. Хубава комбинация. Отлично. Джер Уесли видя в ляво връхлитащия Христо Николов. И той не е само, че вкара, но и сигурно ще получи правото на допълнителен наказател. Да не знам, това не го усетих много, защото веднага след това беше взето прекъсване. Много голямо израстване в играта на Христо Николов последните 3-4 сезона и сега за наше голямо и огромно удоволствие ще има възможност да наблюдаваме породните терени, да донесе този опит, който натрупа в Европа тук и да помогне за израстването на своите по-млади съотборници, срещу които ще играе всеки ден на тренировките. Беше и капитан на националния отбор при предишния цикъл. Така че няма да се очуда, ако Александър Везенков не бъде пуснат от Барселона за квалификацията или момиче да се обърне към Христо Николов. Защо пък не? Повечетата ни взеха бронзови медали днес на световното първенство по волейбол за жени 23 години. След като вчера отстъпиха на полуфинала на домакините от Словения, днес победиха Доминиканската република с 4 на 2 гейма, което си е също изключително добро постижение. Тони Зетова. Интересен е фактът, че Тони Зетова се искали да смеят като треньор на този отбор, но слава богу да се го направили. И Нуно Кемп постава за слон. Янев е само тройката и бележи също. Много прецизна ръка има Сашо Янев за стрелба от разстояние. Въпреки че играе на позиция 4, тежко крило. Сега с обръщане, Далтън Пепър най-накрая бележи първите си 2 точки. Въпреки че пропусна поред си 200 рубил от разстояние, ми прави впечатление, че много добра постановка има на стрелбата и сигурно ще тероризира противниковите защити. Идва от втората дивизия на Италия, ако не се вържа средно по 18 точки. Много плътно всеки е застанал до своите играчи в нападение. От играчите в бяло помогна там Христо Николов. Три се задружни усилия успяха да изпълнат успешна защита играч на Лукао Академик. Антони Рафа! 2 точки ще се зачитат, защото топката беше преминала най-високата си точка и падаше надолу, когато играчът на Берое игра с нея. Ето тук хубаво движение с обръщане, даже топката беше ударила и в таблото. И след това Адам Кемп я докосна, което е нарушение на баскетболния правилник. Нарушение сега на Антони Рафа срещу Майк Динуно, родом от Чикаго, с италиански произход. Дедоликият плеймейкер на Берое Стара Загора, който преди 2 години също имаше краткотраен престой под Таязмото.
Ето го сега с топката, е много добра стрелба. Има от разстояние и показва Майк Динуно, първа тройка. Сега се опитва да ограничи времето за изнасяне на топката, т.е. да увеличи времето за изнасяне на топката от страна на Ентони Рафа. Една след това нарушение от съдено от Мирослав Томов. Топката остава владение на Лукол Кудемик. Фаулът е на Александър Дейвис. Александър Дейвис, номер 5 от отбора на Берона. Един от новите високи играчи. Той влезе на игрището на място на Кемп. Кемп има проблеми с гърба. Съмнение за диско, за херния, ми каза Бойко Миленов преди мача, който ще е доста неприятно за селекцията на Любо Минчев. Сега отново страхотен опит. 5 минути изминаха от този матч. И хубав пробив. Много хубав пробив на Антонце Паркър, който стигна до коша, само че не успя с тази стрелба с подминаване да вкара 2. Докато си коментираш, аз водя онлайн кореспонденция с нашите зрители, които се интересуват от това дали има линк с статистика за матча. Сега опит за пресираща защита и от страна на Берове. Клентвичук много високо далеч от коша, не успя да направи този хендоф и влиза от ляво. Пас към Христо Николов, който днес е истинска машина. 12 точки от 20 за Лукол Академик е вкарал гларусът. Адонте Паркър подарява топката на Ентони Рафа и Рафа сега лесничко ще поднесе. За 22 на 12, 10 точки за Лукол Академик. Очевидно, че са в превъзходна физическа форма, дори от само 6 минути, които сме наблюдали, дори по-малко. Динуно от същата позиция. Пропусна тук и борба за Пепър. Бори. Долтон Пепър срещу Николай Николов. Хубав финт. Христо Николов фронтално срещу коша. О, да. Това е денят на Гларуса. Определено му се получава играта днес. Спомням си, когато за първи път дойде в ЦСКА от Бургас преди много години. Точно заради това и прякора му е Гларуса. Все пак нека да не забравяме. Отново обаче Динуно. Янев тръгва. Янев през Христо Николов. Добре е блокиран. Клентън взе тази борба и сега Уесли. Уесли тръгва. Два души срещу него. Клентън пак влиза сам. Виждате как играчите на Бероя непрекъсто събират около топката долу под коша, което дава възможност на Лукол Академик за много свободни стрелби. Сега съдиите обаче смятат, че последния стопката е играл баскетболист в бяло и топката ще бъде притежание на Беройци, които правят две смени. Николай Николов е сменен от новия капитан Тихомир Желев. А на терена с номер 1 виждаме също така Тери Уизнанд. Не знам това откъде се получи тази красота, тази хубава микрофония, но както и да е. Христо Николов също излиза. На негово място Димитър Димитров. И сега ще видим как ще се включи Димитър Димитров, който ще има подкрепа отново от родителите си, които са тук в залата. Доир Желев отново. Майк Динуно, но втора пропусната тройка от него. Сега опита тук да направи нещо, което не е кой знае колко баскетболно. Да пресече този пас, да атакува отзад на бързата атака. Така отбора му увисна, но имаха късмет Беройци. И отново тук успяват да вземат борбата в нападение чрез Александър Дейвис. Дейвис веднага отиде да постави заслон на Динуно. Влиза на контрата и е фаулиран от влезлия преди малко Джастин Нокс. Също едно от новите попълнения
Окей. Изглежда изключително сериозна селекцията на Лука Академик на първо четене в този матч. Вече на Беройци ще им бъде изключително трудно. Спомнете си какво каза Любо Минчев на пресконференцията в петък, когато предхождаше неговия вчерашен рожден ден и днешния му имен ден. Тодор Тодоров влиза на място на Александър Янев. Че те са мислили дори да откажат участието си в този матч, защото имат проблеми с контузени играчи. Късно се събраха отбора, подготовката тече в Перущица, но те на практика не са имали възможност да водят нормален тренировачен процес. Процеси поне в началото на матча днес. Това си личи! Хубава пресечка от това! Абсолютно се личи, но аз си позволя едно лично мнение на това, което каза Любо Минчев. Ако е искал да не играе матча, просто трябваше да каже да не се играе и да не го играе, а не да казва, че нали. Евентуално има контузия, разбира се, но един вид това звучи като някакво предварително такова оправдание, ако нали, не дай си Боже загубят. Сега Тодор Тодоров извърши нарушение в нападение. Ето тук срещу Долтън Пепър. Сега и Божидар Врамов на терена за Лукова Академик с номер 10 и един от малцинат от миналогоришния състав, като и Павлин Иванов и Димитър Димитров, които вече видяхме на игрището Димитър остава на терена. Врамов с топката срещу Динуно и Динуно нарушава правилата. Това е пето, вече шесто отборно нарушение на Берое. И това означава, че Божидар Врамов още с влизането си ще изпълни това наказателно удар. Другия вариант е замисъл му е да е бил по този начин да разконцентрира по някакъв да начин. Да приспи съперника. Да. Но очевидно това не се получава. Има много време до края на матча. Ще видим дали няма нещо да се промени. Да, миналата година по подобен начин се разви. Си спомняш, Лука Академик изгради една принял от около 15 точки. На самия край на матча трябваше една тройка на Саша Загорац с табло фронтално да подпечата успеха за Лука Академик. Саша Загорац, който ще играе финал тази вечер на Европейското първенство по баскетбол. Миналата година игра тук за Универсиада, тази година на финал в Истанбул. Динуно, Тодоров поставя заслона. Динуно успитва да се измъкне. Първо нарушение на Божидар Аврамов. Това също означава два наказателни удара за Байрон този път. Разликата е 15 точки, минута и 46 секунди преди края на първата четвърт. Лукова Академик стрелят 64% от игра, като са 69% за две точки. Берое са вкарали само един удар за две точки, един от пет. Лукова Академик имат 17 стрелби, Берое само 12, като единственото първосходство на Берое. И че те имат една тройка повече, но и там Лукова Академик имат по-добър процент. Врамов спря дрибъла. Уесли. Нокс и сега отново Врамов. Пас към пресичащия долу. Долтън Пепър. Само че той не успя да го върне. Малко. Леко падна ритъма на Лукова. Но това е нормално. Те бъдат с 13 точки разлика след 8 минути и половина игра. Бързо набраха аванс. Тодоров високо горе. Продължават също темпо. Ще отбележи 120 точки. Уизнанд отново към Динуно и отново Тодоров прави високо заслон. И тук сега опит за стрела крилото на Александър Дейвис. И Беройци карват 4. Вече 4 тройки имат от 8 опита. Явно пак ще разчитат в този сезон на добра стрелба в далечно разстояние. Димитър Димитров опитва да върне, но не успява и Майк Динуно тръгва. Тук срещу Долтън Пепър. Хубав пас. За съжаление обаче Александър Дейвис не успя да завърши хубавата акция на Беройци. Сега ще трябва да се потрудят в защита и да хвърлят своите усилия. Нокс, не трябва да правят фал. Димитър Димитров беше вътре в правоъгълника. Никой не го видя. Той трябваше да излезе, за да не направи 3 секунди. И отново страхотна акция на Лукова Академик. Байрон Лесли или Джер Уесли. Следното нападение ще е за зелените от Стара Загора.
Какво ще измислите тук играчите на Любо Минчев? Страхотно го измислиха. За съжаление, Тодор Тодоров не успя да вкара долу под коша. След 10 минути игра около Академик 31, Беро 19. Много интересно начало на този двубой за суперкупата на България. Първи 10 минути, които изцяло принадлежат на Лукол Академик. И най-вече на Христо Никол в Гларуса, който вкара 15 точки за своя престой на терена. Сега Симо тръгва на лов за интервюта и отива при Тони Дечев. Точно при Тони Дечев съм, който си съвсем близо до нашия коментаторски пулт. Здравей, тренер! Как мина лятото, там ще започна и дали има някакво огорчение от това, защото Тодор Стойко беше съобщил, че ти ще бъдеш първата опция за новия сезон, да останеш начало на Лукойл Академик. Така че как премина лятото и дали има някакво огорчение, че в момента си тук до нас? Мина страхотно, успях да се почина, така както подобава след 30 години, без да имам една година, която да е пропусната, да не съм активен. Мисля, че ми дойде добре. За огорчението бих казал, че приемам нещата абсолютно философски. Това е бизнес. Аз го приемам като бизнес. Това е нашата работа. Треньорската професия е такава. Трябва винаги човека да е готов във всеки един момент да си понесе съдбата. Съдбата така е преценила. Тошко така е преценил. Шефовете така са преценили. Искали са нещо друго, вероятно. И замаха това решение. Аз да не бъда повече начало на този отбор, но аз прекарах и смятам едни добри 2 години и половина в този клуб. Направих всичко, което позволяваха знанията, възможностите ми и това, което мога да дам на този отбор. Смятам, че се справих добре. От тук нататък живота е пред нас. Професията те първа навлизам в нея. Да, за твоя радост, нали? Когато спреш да играеш и се хванеш с треньорството, може да го практикуваш от дълги страни. Богдан Танев се каза на 70 години. При мен е малко по-различно. Аз първо спирам да играя. Много неприятно това чувство. Беше един от най-активните в деня на баскетбола. Поздравявам те за това нещо. Добре, благодаря ти. Още 2 теми ще се опитаме да засегнем. За националния отбор. Успя ли да гледаш мачовете и как се струва? Има ли израстване в играта на националния отбор и надежда да помечтаем за 2019-та? Ще изгледах всички мачове, дори и гостуванията на отбора. Не само мачовете, които се играха в България. Няма да бъде моето мнение по-различно от на останалите. Аз смятам, че отбора се справи страхотно. Предвид противниците, които имаме. Сега не мога да се лъжим, че срещу нас сме имали някакви страхотни отбори, но пък целта беше да минеме тази квалификация. Ние минахме по най-добрия начин, с 4 победи. Това носи самочувствие на момчетата и вяра в треньорите, че нещата ще продължават да се развиват във все по-добра посока. Колкото по-дълго работи един екип с едни играчи, толкова се надяваме, че резултатите ще бъдат все по-добри и по-добри. Така, и нашия отбор е един от с най-малка средна възраст, 25 години. Полага именно това, което казвам, че надявам се и вярвам, че отбора ще се запази в този вид с малки, може би, допълнения, които да помогнат отбора да изглежда още по-добре. И да се надяваме наистина, че следващите истинските квалификации ще успеем да се пребориме, примерно, с един отбор като Финландия, който видяхте отново. Последното му участие на Европейско първенство се представиха доста впечатляващо, поне в групата. Още 2 бързи въпроса, значи наблюдаваш Европейското първенство до вечера. За кой си? Сърбия или Словения? Аз съм от началото на първенството за Сърбия, но пък словенците показват един страхотен баскетбол. Тази сплав от млади играчи и опитни играчи много ми хареса, но няма да изневеря и ще бъде за сърбите, със сигурност. Последен въпрос. Тук това, което виждаш на паркета днес, първата част, харесва ли ти? Хубава селекция ли са направили от бившите Лукойл Академик? Ами все още е рано да се имаме такива впечатления точно от цялостно свършената работа през лятото, но пък смятам, че поне хората, които са дошли да гледат баскетбол днешния ден, наблюдават един резултатен матч, който надявам се да има интрига и до края. Виждам, че отборите не са готови да играят баскетбол, който двамата треньори изповядват философията им, но според мен това е, защото е доста ранен етап. Сигурно са имали проблеми в подготовката,
мисля, че малко повече време ще ни трябва, когато се градат. Тук виждаме два напълно нови отбори от миналата година. С един отбор има и нов треньор, така че според мен ще трябва доста време да видим истинската им лица. Надявам се поне да изиграят силни мачове в началото, когато са важните мачове от Купите на Европа. Добре, благодаря ти още веднъж и пожелавам част по-скоро да те видим зад треньорската скамейка на някой отбор. Чухте Тони Дечев, междувременно Беройци влизат много добре в началото на втората четвърт, направиха няколко много красиви изпълнения, започнаха да пазят много активно в защита и принуждават играчите на Лукойл Академик да грешат. Ето и сега чудесен чадър в отбара Сашо Янев и отново Берой в акция, топката все пак стига до Тери Уизна, простете, до Дейвис Александър. И Беройци сега минават през опита да организират постепенно нападение. Много атлетизъм отново ще има и в двата тима, така че ще бъде интересно. Ето сега още по-интересен сблъсък. Александър Янев срещу Христо Николов Гладоса. Янев успява и след брилянтното начало на Берое във втората четвърт. 6-0, 8-0 простете серия за Берое. Да, откъде сладко си приказахме за Тони Дечев. Нещата се обърнаха. Берое се върна в матча. Топ благодарение на някакво скоростни атаки и както последното борба в нападение. Александър Дейвис вече е с 7 точки от хората, които са на терена. Наистина се случи много добре, опита няколко много красиви неща, не всичко му се получи. Но така или иначе, ето тази забивка, например, беше абсолютна класика от място. Опита се по някакъв начин Долтън Пепър да му попречи, но не стана. Ето до сега и коша на Александър Янев. Христо Николов знае много добре, че не трябва да прави повече нарушения, защото има две. Две и Павлин Иванов, той за това не беше сменен, с две и Нокс. За отбора на Берон единствено с два фала е Адам Кемп, който, както ви казах, има и проблеми с здравословното си състояние и съмнение за дискова херния. Рафа, Долтън Пепър, Христо Николов, Гларуса за Лукойл Академик. Както и Коша, могъщият Кейт Клентон. Долтън Пепър тръгва на този пробив. Опита за пресираща защита на Берое продължава да успява. Сега Янев към Александър Дейвис. И Александър Дейвис продължава с класните си изпълнения. 10-0 за Берое. 31-19. Сега разликата е само 2 точки. Клентън към Аврамов. Спомняш през миналия сезон и Аарон Джонс и Омари Гуду бяха абсолютно атлетични състезатели на позиция 4-5, колкото и Дейвис ни показва в началото на мача. Сега и той успява да овладее при положение, че срещу него беше по-високия от него Кейт Клентън. Янев тръгна да отклонява към Тери Уизнен, само че преди това беше фаулиран, а сега Адам Кемп влезе в игра на място на останалия страхотно впечатление Александър Дейвис. Много сериозно се работи в Стара Загора. Христо Николов също излиза. Баскетбол, не само футбол, вече и женски волейбол направиха през този сезон. Сериозни средства се отделят от общината там, което може само да ни радва тези хора, които са близо до спорта в България. Класически мисмач, не се получи, но за сметка на това Адам Кемп продължава да се бори, вади топката навън. Сега ще кумира там с Уизланд и след това едно странно решение от Венци Великов за фал в нападение. Миломичев казва, че играча най-сега ще има брудна. Точно така на повторението се вижда, че Рафа, играч с номер 2, е този, който дръпна Кемп на земята. Нямаше правилния ъгъл. Категорично обратно отсъждане.
Точно това недоволство ще идва момиче, защото просто Венци Великов нямаше правилния ъгъл. Миро Томов, който имаше прекрасна видимост към ситуацията, не отсъди нарушение. Врамов. Врамов тръгва на про и... Okay. И отлично се стъпва Врамов. През Тери Уизнинг. Очакваме през този сезон да си върне формата, която имаше преди 3-4 сезона. Пропусна почти два пълни сезона заради неприятни контузии. Ето сега, че Миро Томов отсъжда нарушение за нападение на Адам Кемп. Неправилно поставяне за слон. Четвърто, което моментално го поставя на пейката. И ето как. Едно неточно отсъждане, гарнирано с още едно следваща ситуация, може да постави основният и център на пейката с 4 фала след само 15 минути игра. Клентън към Митко Димитров. Отбав нападение за Клентън, но вместо да дриблира трябваше просто да следи. Хубава техника на Александър Дейвис в стил Алекса. Не, Александър, Ивайло Равуцев си подхвърли топката без иска във въздуха и се опита да завърши, но неуспешно вече тази... След фаул изнесе топката към Тихомир Желев, който също не успя да вкара. Тери Уизнинг също много интересен играч. Лачи сега! Антони Рафа. Рафа! И прекъсване за Любо Минчев. След тази серия. Беше. Уизнинг от Чери Вил, Северна Каролина. Играл в D-лигата през 2015. Играл го тук. Видях, че в Флорида се седнали един и друг. Тити Попазов и Тодор Стойков. Опитвам да прехвъркна до там и да поискам тяхното мнение за това, което виждат и за точка, с който сигурност няма да съгласи да каже какво мисли. Интересни личности от миналото на българския баскетбол. Виждам и Владо Боянов близо до нас. Лили Борисова, новата шефка на Националната баскетболна лига. Между другото, тя ни помогна с отварянето на разгледаването на новия софтуер за статистика, който не се отваряше на традиционния сайт на федерацията. Ето му Шарон Друкер и отзад естествено вездесъщата фигура на нашия приятел доктор Юли Белев. Сега се върна Магди Нюно срещу Аврамов, Александър Янев, Дейвис търси на ниския пост позиция срещу Клентън. Добре, излиза Уизнан! Кола тройка за Берое. Чудесно изпълнена комбинация. Ентони Рафа междувременно се сблъскаха Адонте Паркър и Димитър Димитров. Но слава бол, Адонте Паркър не няма нищо да отиде да пази Ентони Рафа. Димитър Димитров опита да постави висок заслон. Рафа клента на ниския пост срещу Александър. Отлично му пречат там играчите на Берое, само че Божо Аврамов се намесва. Казва прецизната си китка и от 2 метра зад линията за 3 точки прониза мрежичката. Тя се опитва да натиска и Майк Динонов защита. За през двоен заслон Уизнанд. Янев отново. Пази го Димитър Димитров и извършва нарушение, което е четвърто за Лукол Академик. Берон има два отборни фаула. Спаси дистанцията след като беше закъснял. Проработи финта на Сашо Янев. Ето е. Трябва да го затваря с крака. Томто Паркър към Янев и отново. Майк Динуро с хубав фейдауей. Не му стигна силата обаче при тази стрела. Рафа. Крачки.
Не очакваше Клентън този пас. Там беше изненада, но дори късмет, че успя някакси да водее топ, защото не гледаше. С сцената на кръчки. Иначе чудесно решение, огромен коридор имаше пред Клентън. Има два варианта треньори, които ще кажат първо защо му подаваш, че обвинят пасьора, а друг треньор би казал защо не го удари по главата, след като спи да го се будиш с топката. Отново хубава позиция за стрелба и страхотно отново се изявява Уизнън. Той пък ми напомня на Шейн Гибсън, който играеше в отбора на Берое през изминалия сезон. Истински стрелец. Без Симо отбора му стана на трета позиция. През това време беройци успяват да вземат борбата чрез Александър Янев. Янев тръгва, продължава да дриблира и ще завърши сам. Още малко прецизност му трябваше при завършването да поднесе хубаво с една ръка. Иска стабилност Сашо Янев през този сезон. През изминалия сме и цели три отбора. Между това рано-рано подписа с Берое. Знаеше, че ще играят в квалификациите в турнира на FIBA Европа. Любо Минчев работи през цялото лято в националния отбор. Така че... ще играят и в Балканската лига. Само е цилка. С Левски академик Бултекс 99. Александър Янев. 6 точки за него до сега. Много бързичко мина това по време. Хубав, атрактивен баскетбол. Виждате Клентън! Страхотен пас! Атака само за 2 секунди от един до другия кош, благодарение на светкавичното подаване на центъра. Майк Динуно получи чудар от Шугър. От Клейтън, извинявам се. И сега Димитър Димитров пропуска Аврамов. Не успя Долтън Пепър, както да вкара преди малко. Така много хубаво решение на Дейвис да подаде към Сашо Янев, вместо да се опита сам да завърши. Тоест, запомнете Александър Дейвис и Тери Уизнън, защото това ще бъдат двете нови звезди на Берое. Правиха няколко страхотни неща. Клентън разполага пък с огромно солидно тяло. Бори се добре. Ентони Графа очевидно познава добре играта. Магни Нуно, вече говорихме за него, сега нарушава правилата. Клай Николов ще влезе за Берое, за да смени Донтон Паркър. И това моментално пращам Майк Динано от позиция 2 на позиция 1 срещу Антони Графа. Пепър с огромна парабола пропусна там от 0 градуса. Отново страхотно движение. Динуно остава към Уизнън. Уизнън скъса стрелба. Виждате как си последва шута. Продължава да се бори. Ръстовото преимущество на Клентън. Да, няма как да не се каже думата. Отворен там от двама Митко Димитров, но все пак намери пролука, за да изстреля и пропусне тази стрелба от 2 метра разстояние там. Боже, Аврамов падна след сблъсъка с Ники Николов, но нищо не беше отсъдено. Клентън някакси ми се струва по-високо от тези 26. Тук късмет за Майк Динон, че топът се чупа в кръка на Митко Димитров. Че и тежката артилерия от Лукоел взема местата си в ложата. И Саши Везенков и основният благодетел Валентин Златев. Явно сериозно гледат на тази суперкупа в щаба на Лукоел академик. Дино към Уизнън. Дейвис търсише на ниския пост. Отново обаче Уизнън. Трета тройка за него. Равенство 40 на 40 и тайм-аут за Шарон Друкер. Ние казахме в началото, че Берое не са готови. Тони Дечев обаче като че ни поправи, каза, че двата отбора все още не са се сработили добре за новия сезон. А сега беройци започват да ни показват, че отново са направили много интересна селекция. От моите съборници от 3 на 3 турнир ме пита дали на полувремето ще се излъчва финала, който ще си играе на почивката. Ами ако останеш да го коментираш.
Или искаш да играеш? За съжаление сме загубени на полуфинала. Мое отсъствие. Това разбира се, че ще се отрази. Аз ги добутах до полуфинала и те не взеха. Ние загубихме в твое присъствие. Ти загрява. Ти поне си знал, че имаш днес дълъг баскетболен ден с много мачове. И използва първото по време на нашия матч с легендите да загрееш. След това влезе в ритъм, да, но... Това е хубава инициатива. Аз очаквах дори по-малко хора от тези, които присъстват, честно ти кажа. Най-вече заради топлото време и неделния ден и много събития, които има в София. Да, днеска има два фестивала. В момента вече някъде към края си е моето любимо събитие. Почва с кутия за приказки, част от Спарк Фест в Южния парк. След това ще пее Мария Илиева. Имаме квартала фест също така. Има наистина много събития. Другата седмица, обаче Пловдив ще е най-голямата арена на рок-н-рола с легенди, като Manfred Mann's Earth Band и разбира се Marillion's Fish. Велики неща ще се стават там, но ние естествено сега сме на баскетболна вълна. След прекъсването за Лукол Академик, много Ентони Рафа започва това нападение, пазен от господин Паркър. Клентън високо горе срещу Александър Дейвис. И Долтън Пепър на ниския пост влезе като център и изигра отлично ситуацията. И отново, както и в края на първата четвърт, последно нападение за Верой. Тогава Тодор Тодоров пропусна сам под коша. Видим сега дали това ще е изолация за Паркър. Заслон на Дейвис. Контра за слон, але ю! Красота и изящество. Изключително красива комбинация за Берое. 42 на 42. След 20 минути игра в зала Универсиада. Лукол Академик спечели първата четвърт с 31 на 19, но вкара само 11 точки във втората срещу 23 на Берое. И сега имаме равенство на полувремето. Изключително вкусно и хубаво предястие преди големия десерт, финала на Европейското първенство по баскетбол. Тази вече 20:30 по БНТ HD. Симеон отново тръгна на лов за интервюта. Ще го чакам да ми се обади в слушалките. Ако успее да направи нещо, ако не ще оставим за след почивката, защото имаме... Както ти кажа, да. Имаме 2 минути рискуваме. Давай 2 минути, ще рискуваме да влезем в началото на второто по време. Давай бързо. Веднага приключва при мен е Тити Бапазов. Той е тук в ложата, има разбира се и хора от Рилски спортист, техният президент инженер Петър Георгиев и Валентин Златев и Тодор Стойков. Тити, как се вижда първото полувреме? Много добро. Смятам, че хората в залата трябва да са доволни. Първо, инициативата е много добра. Аз не съмнявам, че от Любо ще се предаде и при минус 15 ще се откаже. Отборът на Перо е станал от много добри атлети. Ръчват повече на бърза игра, на контра игра. Докато отбора на Лукол има един кар, който има доста голям опит. Отива повече на постепенно нападение, разчитам своите предимства. И смятам, че много лесно станаха 15 точки разлика и това свали концентрацията на отбора на Лукол. Но че в началото бяха малко стъписани, последствие двете грешни решения от това на играчите на Лукол. Решаващи ситуации, които бяха ключови. Да бъде Леап Димитров Димитров при 5 да стане 7, стана 3. И като че отбора на Берое се окупити, безспорно има потенциал. Тези играчи логично, като са заменили предишните, които донесаха две титли на Берое, да са по-добри. Интересна истината е един много добър играч, техният център е с 3 пала и е контузен. С 4, да. С 4. Значи моя грешка, номер 20. Той така общото дойде, от най-високо ниво отбора дойде в Берое. Смятам, че ни очаква едно много интересно първенство. Мисля, че отбора на Лукол е фаворит, но Берое с този атлетизъм и с Любо Минчев на кормилото ще бъде интересно. Добре, и съвсем набързо с две думи, какви са амбициите на Левски през предстоящия сезон? Ми амбициите на Левски са, всички случаи, като са били дебити, да станат по-напред. Не, амбициите на Левски са, аз мисля, че има 4 отбора, които чувствително превъзходят останалите, това светлата отбора, като гледаме днеска. Плюс Балкан, много силна селекция, големи амбиции, може би с амбиции дори за шампионска титула.
и отбора на Самоков. Това са отбора, които по състав, по бюджет и превъзходно поставят. Смятам, че Левски... Добре, благодаря ти много. Съживете вие Софийския баскетбол тази година. С Левски до година и ЦСКА се надяваме да ви има. Аз съм знал, че за да има български баскетбол, силен трябва да има и ЦСКА. Истината, че Левски ще се бори да влезе в четвърката, който не е реално, но смятам, че ще бъдем отбор, който играе на етата година. Пълно с българи, само един чудовец, ще се бори. Добре, мерси, успех. Чухте Теди Бапазов, благодаря на Симо и на Тити. Имаме 11 минути и половина до началото на второто по време, 11 минути реклами, така че ще се върнем съвсем скоро. Чао! Моите означе, пейбол за топката. Те преди малко спечелиха своята